Аз съм Елена, част от екипа на The Recursive и до мен стои Дарин Маджаров, основател на Уча се, онлайн платформа за видеоуроци за ученици от 1 до 12 клас, които са изготвени по стандартите на МОН. Дарин стартира Уча се, след като е учил в Германия и Берлин. Я видим, знаеш ли го нещо за това нещо сега така? Учил е електроника в Германия и Берлин. Вдъхновението му идва и той решава, че България трябва да стане лидер в Европа с образователен ще продукт. Ще стане как? Ще стане, разбира се. Изглежда, че той става успешен в това си начинание, защото до момента Уча се има над 23 000 видеоурока и над 1 милион регистрирани студенти, ученици, учители и родители. Миналата година екипът около Дарин също създава и EduBoom, която е международната версия на Уча се в Румъния, Италия и Испания. Дарин, би ли разказал като за начало как протече развитието на Уча се в началото и какви предизвикателства се срещнахте с екипа ти? Ами, как протече развитието? В началото, може би, знаят историята много хора. Тогава бях в чужбина и сестра ми беше в България 10-11 клас. От време на време ми се обаждаше и ме пита, ай да им помогнеш по химия нещо. И аз си обяснявах. Но след една седмица ме питаше същото нещо. И тогава си казах, добре, давай ще записваме тези сесии, за да можеш да ги пускаш отново и отново. И тогава вече някакви такива бегли предприемачески мисли в мен ми говореха и аз се помолих да ги покажа на нейните съученици. И те започнаха да ми пишат по Фейсбук. Брато, много помагат нещата. За първи път изкарвам петица. Един ми написа, нашите не повярваха и ме набиха, защото мисля, че съм преписвал. Не можеха да повярват, че с няколко урока, които изгледат, успяват да си повишат успеха. И така видях. Съкръщавам много, но така видях, че има огромна полза от това нещо. Прекъснах нещата, които правих в чужбина и се върнах в България, за да го развием. И понеже питаш за предизвикателствата, винаги основното предизвикателство е било това да направим силен и много стабилен екип от самото начало. В момента сме над 300 души екип и в момента имаме над 40 обяви за работа на всякакви позиции. Project менеджерски позиции, маркетинг екип. Във всяко звено, което може да си представите, търсим хора, с които да доразвием нашата мисия. А минаваме на следващото ниво, защото, както ти спомена, тук в България, да, историята е успешна, но отиваме в чужбина. Там започваме от нулата. Там никой не знае за нас, има много голяма конкуренция. Но същевременно виждаме, че има и огромна нужда от такъв продукт. От една година сме в Румъния, в Испания, в Италия и за щатите също правим подобен продукт в момента. Така че за всички тези страни търсим хора, с които да доразвием. Уча се, а в чужбина е EduBoom. Това е чудесно. Говорейки за чужбина, какви наблюдения имаш между чуждестранните пазари? Каква е обратната връзка за Уча се и какви възприятия си забелязал, че имат учениците в Румъния, Италия и Испания? Преди една година, март месец, точно когато започваше първия локдаун тук в България, ми се обади един румънец, много известен предприемач. И ме пита, взех номера ти и вие в България тук как ще се справите сега с онлайн обучението, какво ще правите? И аз му казвам, ами тук нещата са нормални, да, идва онлайн обучение, но те, учителите, си ползват онлайн платформи от 8 години, имат си онлайн бележници вече, учителите си ползват класните стаи, различни технологии и той ме прекъсва и казва, да, знам, виждам, много ме дразниш като говориш това, защото в Румъния няма нищо подобно. Единственото, което ще пуснат по телевизията, са едни уроци, записани от преди 20 години по физика, с експерименти. И аз си викам, той човек най-вероятно не знае, няма как да няма в Румъния. И след това проверихме и наистина няма подобно нещо в Румъния. Проверихме в Италия, няма. Там се обаждахме на български учители, които преподават в училище, за да ги питаме има ли нещо като Уча се в Италия. При положение, че в България го има от 8 години. И те казват, ама вие не се подигравате. Тук няма нищо подобно. И видяхме, че на много места из Европа хората бедстват.
Ако мнението ви за България е, че онлайн обучението е било зле, в другите страни не може да си представите за какво става въпрос. Мога да ви дам много примери, но България се прави в топ 3 с онлайн обучението сега в Европа. И на това го разказвам, за да ти кажа, че сега като пуснахме Edubloom в Италия, Испания и в Румъния, виждаме изключителна ползваемост, хората се радват, пишат невероятни коментари, истории и ползват с все по-голям интерес. Чудесно. Поздравление за тази положително развитие. Но ако трябва да обобщиш, какви са тайните за успеха на уча се в чужбина, а и също за България? В чужбина е рано още да казваме, че има успех. Там те първа прохождаме и много години ще има работа. В цялостно успеха на това, което правим, е следния. Учениците, а и всеки човек, в принцип обича да учи, но когато му е поднесено разбираемо, интересно. То е много просто. Замислете се, кога ви е било на вас интересно да учите нещо. Кои са ви били учителите, които си спомняте и днес? Кои са учителите, в които часове сте заспивали? Сетете се за момент. И то е просто. Гледаме да преподаваме материала така, че да бъде на абсолютно разбираем език, да бъде интересно, да запалим учениците. Нашата цел не е да им предадем материала, а наистина да ги вдъхновим по някои от предметите да тръгнат и да станат много успешни. И когато работиш с такава мисъл, се получава добре и хората го гледат с интерес. Това е простичката тайна. Правим нещата на разбираем и интересен език. А до момента, кое е едно от, или може да кажеш също за две, три, но тези постижения, с които си най-горд? Постижения, с които съм най-горд? Първото със сигурност е, че направихме много силен екип. Никога не съм си представял, че ще имаме екип от 350 души. Не съм си представял, че в екипа ни няма да познавам всички хора. Това е най-голямото постижение. Защото във времето изградихме много лидери, които носят сега цялата енергия и отговорността сега е много разпределена. Ако в началото първите дни е била 100% в мен, сега е отговорността е може би 15-20% и другата е разпределена по много други готини силни хора. Тоест заедно теглим. Това е едното нещо. И второто нещо е, че успяхме да направим много голям и силен продукт. Имаме над 20 и колко каза, и 3000 видеоурока, теста, преговора. Изисква се невероятна дисциплина за това нещо, да го правиш толкова много време. И третото нещо е, че успяхме да направим много добър бизнес около това нещо. Това е много важно, защото ако го няма бизнеса в тая част, ако не изкарваме пари, няма да можем да подобряваме продукта, няма да можем да имаме добър екип. Всичко щеше да бъде много аматьорско и щяхте да сте го забравили отдавна. Така че това са трите неща. Супер. Говорейки също за екипа, какви са хората, с които ти искаш да работиш в бъдеще? Как създаваш такъв силен екип, който да тласка напред уча се? С високи стандарти и с личен пример. Още от първите хора, които сме включили в екипа, много високи стандарти, личен пример, който съм давал и продължавам да давам. И така като влезат първите 10 души, след това те започват да избират следващите 10. И те ги избират на база своите стандарти. А когато ти си ги избрал да имат високи стандарти в началото, така продължават да влизат нови хора с много добри качества. От това се тръгва. И най-просто казвам, търсим хора с мисия, да чувстват, че това, което правят е някаква много голяма и важна мисия от техния живот. И второто нещо вече, конкретните умения за позициите. В България има много хора, които работят в големи корпорации и там се чувстват окей, имат много добри умения, но в един момент започват да търсят, освен парите и личната реализация, някаква голяма мисия и кауза, за която да работят. Ние в уча се даваме прекрасна такава възможност. Много добри условия за професионално развитие, плюс това, че като работиш нещо, на следващия ден то вече е дало резултат. На следващия. Аз като бях в чужбина и правех докторантура, това много ме дразнеше, че
4 години трябва да работя по една тема, накрая пишеш една дисертация и я е прочете, някой я не. 4 години. И, а искам като работя нещо, като го върша, веднага да дава ефект и да се отразява на хората около мен. Благодаря ти за тези ценни предприемачески уроци, които сподели. Имаш ли други съвети към младите предприемачи в България, които те първо започват? Съвети една камара може да има. Всеки с много различна съдба, много различна история. Общи такива съвети избягвам да давам, защото съм, как да ти кажа, предприемача, той гори отвътре и тръгва. Така и е. Прави. Няма никакви умения. В началото е пълен бълък във всичко. Говоря за себе си, като се върна назад 10 години. Аз си намерих първите инвеститори и познай как. С контакти? Да, с контакти. Само не с контакти. Влязох в Google и написах инвеститори България. Сега ви е смешно. Тогава нямаше фондове, нямаше, имаше много малко инвеститори в България преди 10 години. Сега не може да повярвате. Но тогава бях в Белгия и влизам в Google и пиша инвеститори в България. И попълних един формуляр. Там пиша, това ще бъде или си как, така, така. И те ми се обадиха и така беше. Сега невероятни възможности за всеки, пари, колкото искаш, инвеститори, колкото искаш. Въпросът е, че всеки инвеститор в момента ми казва, Дарине, давай предприемачи, давай проекти. Няма. Няма достатъчно предприемачи, няма достатъчно хора, които да работят за големи компании, с които заедно да развиваме тези бизнеси. Това е основният ни проблем на цялата екосистема и на страната, бих казал. Има прекрасни условия за живот и работа тук в България. Няма достатъчно хора. Всички хора са тук, навън, защото търсят хора, с които да работят. И е прекрасно, че сте тук, защото много се надявам някаква част от вас да дойдат да работят с нас и да направим тази мисия сензация на световно ниво. Един страхотен call to action. Какви са плановете за UCS за следващата една година, освен развитието на екипа ви? Ами, много е смешно, защото днес буквално пускаме абонамента ни в Румъния. До сега сайта беше безплатен и пускаме абонамента. Много голям и важен ден. И основната ни цел е в следващата една година там да докажем, че освен, че го харесват хората, като е безплатно, че успяваме да изкарваме достатъчно пари и може да стане добър и успешен бизнес. Същото предстои в Испания, в Италия, в Щатите и в момента работим над избора на нова страна, където да се впуснем. В България много подобрихме нещата. Тази година очаквам добри ръстове, като имаме предвид, че учениците се връщат и в класните стаи. Което е, това е добре за нас. И освен в България и в другите страни да успяваме да наложим продукт масово. Благодаря ти, че споделяш това. Нека да се обърнем и към публиката. Предполагам, че тази зала пълна с хора имат много какво да те питат. Така че чувствате се свободни да питате Дарин каквото сте измислили по време на разговора ни. Да. Ами, окей. Благодаря ви за презентацията, беше много интересно. Имам два въпроса. Единия конкретно за бизнеса. Как правим бизнес с образование? Защото това, нали, е най-големия въпрос. Как изкарваме пари от каузата? И другия ми въпрос е как МОН и учителите приеха цялото това нещо? Защото все пак вашия продукт е, нали, комплементарен, допълнителен към нормалната програма и допълва съвсем прекрасно там, където може би системата ни има какво да се желае. Как МОН приеха всичко това? Вие в диалог ли сте директно с тях или не? Въобще цялата тази нишка, как се случи? Мерси. Първи въпрос, как правим бизнес в образование? Ами, то е много интересно, защото възрастните за повечето теми за живота си мислим, че отговорите са много сложни. И търсим поредния гуру, който да ни каже нещо велико и
четем 550 книги, а то е простичко тук. Правим продукт, който хората толкова много искат, че не могат без него и са готови да платят за това. Това е. Във всяка една сфера. В образованието също. Решаваме проблем на хората. Хората имат проблем. Не разбират материала, скучно им е и когато се приберат в къщи, трябва да плащат за частни учители и имат трудности. Това е проблем, болка, която хората изпитват от много време. И по някакъв начин си решават тази болка. Ти правиш нещо и им го решаваш много по-ефективно, много по-готино, така че ти виждаш детето ти, което никога не е имало интерес да учи, да гледа в лаптопа и да учи. Ти като родител няма как да не платиш за този продукт. Това ми е отговор. Отношенията с Мони, с системата. Между другото, това ми беше едно от най-големите притеснения, като започвах. Как ще го възприемат учителите? Не Мон, а учителите, защото те са важните в случая. И супер щастлив бях, когато още в началото виждах, че дори когато бяха много аматьорски видеата, че учителите започваха да пускат видеата в часовете. Не да го възприемат като някакво заместващо средство, защото то не е замислено и така, а го ползваха в час. И така, учител по учител, сега, ако не греша числата, около 65% от учителите в България са регистрирани в сайта. Още преди пандемията, 60-65% от училищата бяха закупили абонаменти за учителите в тези училища и го ползваха редовно в класните стаи. Така че системата го възприе, защото не за друго, дава стойност това нещо. Всеки човек гледа да вземе в живота си нещо, което му прави живота по-лесен. Така е учителите. Представете си учител, който иска и преподава урока, обаче вижда, че учениците не слушат. Пробва едно, пробва PowerPoint презентация, до някъде работи, до някога не, пробва друго нещо. Изведнъж пуска видео, уча се. Те гледат, смеят се, ангажират се, задава някой въпрос, на някой ученик въпрос, той отговаря. И го виждаш, че работи. И така човек по човек се наложи в системата. Амон, като види, че нещо помага на системата, те го одобряват също. Това са ни отношенията. Поддържаме такива колегиални отношения с тях, но целта ми винаги е била не отгоре надолу да бъде спуснато нещо, а отдолу нагоре, през обикновения човек, ползвател и така нагоре, докъдето стигне. Да, там има въпрос. Айде бързо с микрофончето. Здравейте. Бодра стъпка. Благодаря ви, че споделяте опита си с нас. Чудесна идея, концепция, бизнес модел, съвършен продукт. Вярвам, ще има успех същия, какъвто е в България и навсякъде другаде, където сте започнали да го реализирате. От гледна точка на родител ви го казвам и от всякаква гледна точка. Иска да ви попитам, гледате ли вече към висшето образование? Имате ли следващи такива планове? Благодаря ви за думите и за подкрепата. Не, не гледаме към висшето образование. Аз смятам, че трябва да си имаме фокус. Това, което ни жегва отвътре и смятам, аз лично вярвам в това, че един ученик, ако успееш да му покажеш правилния път, а това, че трябва да се учи, да се развива и това е истината за живота, като стане студент, той ще се оправи. Така че сме се фокусирали изцяло върху учениците. Нататък те ще се оправят. Да? Здравейте! Много, много благодаря за това, което споделяте. Аз имам два въпроса. Първо, всъщност, вие какво мислите? Искате ли да развивате образованието извън учебните предмети? Тоест, сферите, които в момента се налага да децата да се информират за тях, като екология, социални науки, изобщо всичко, което е извън училище. Това, тази посока работите ли? И вторият им въпрос е всъщност, обмисляте ли някакви партньорства с организации или академии, които са свързани по-скоро с неформалното образование? Това чрез преживяване за личностно развитие, или за сега е по-скоро насочено към учебните предмети единствено? И на двата въпроса, да, и вече го правим това нещо. От година-две
имаме една много голяма секция вече с над 500 вида по теми, които не са от учебната програма, но са много важни. Имаме предприемачество, имаме пари и бизнес, имаме екология, имаме как да се науча да пея, да свиря на китара и подобни неща, много такива неща, които са извън предметите, има голям интерес към тях и това ще го развиваме, това ще е един от фокусите в България. И целта ни дългосрочната в България е покрай онлайн платформата да направим верига училища. С времето може би ще бъде някакъв миксиран вариант, в който се учи присъствено, където се правят практични неща, плюс онлайн формат. Не казвам кога ще стане, но дългосрочната ни цел в България е точно това. Да се вземе най-доброто от двете страни и да направим верига физически училища, където да се тренират и другите важни умения на учениците. Благодаря. Тук също имаш един въпрос. Здравейте. Това за веригата училища ми звучи много интересно. Исках да питам какво следва от тук нататък друго. Защото вие сте направили много голям обем съдържание. Какво друго ще направите сега и мислите ли примерно за неща като лагери или клубове, академии, нещо за децата, които искат да учат и да се развиват? Ами, мислим, даже лагери бяхме подготвили преди пандемията на концептуално ниво и даже бяхме избрали хотел и не можаха да се случат. Дългосрочно, точно това, да доразвиваме материала, подобряваме го този за училище, правим такъв, който не е по учебната програма. Започваме с лагери, където в рамките на няколко седмици да можеш да се потопиш с други твои съученици и да развиеш умения и дългосрочно да направим верига от училище. Ти ученичка ли си? Еми, за теб няма станат най-вероятно, но за по-нататък ще станат. В кой клас си? 10-ти. Еми, да видим. Ако бързате. Да. Да. Здравейте, благодаря отново за въпросите, за отговорите, които дадохте. Интересно ми е, какво бихте посъветвали хора като мен, които сега или скоро са започнали, или те първо започват да се захващат с предприемачеството. Да, като цяло някои съвета за тези хора. Понеже с теб се познаваме, сме си говорили много и в конкретика, какво конкретно ме питаш, какво искаш да те посъветвам? За кое? Дай ми някакъв конкретен казус, защото така питаш общо и ще ти отговоря, общо и няма ти е полезно. Да бъдеш вдъхновен. Ами това не ти помага, разбираш. И трябва да ми дадеш нещо конкретно, за да чувъркаме там и да ти е полезно. Когато аз имам една идея и се чудя с кого да я реализирам или как да събера хора заедно, с които да сформираме екип и да направим идеята реалност, за какво да внимавам? Като събираш хората? Да, или като си ги, като си ги избирам. Или ако те тръгнат да избират мен, по какво мога да съдя, за да реша дали да се присъединя примерно към техния екип? Сега ще ти кажа, като си избираш гадже, за какво внимаваш? Как си избираш гадже? Ами... Сериозно те питам. Ами, на първо място, ценност и смисъл от когато си говорим, дали си вайбваме. Така. Това е, нали, друго? Ами, нещата, които правим, дали си пасват, дали имаме подобни интереси, дали имаме толерантност един към друг, това, когато се случи да имаме различни интереси или да искаме различни неща, другия да може да отстъпва понякога, да има баланс в тези неща. Как според теб бихме си избрали партньорите, с които правим нещо? Ми, горе-долу по подобен начин. Може би някои неща, които не ги споменах, мога да не избираме по тях, но да. Няма да ги намерим в дискотеката, може би. Че аз се търся гаджета в дискотеката. Да. Точно това е. Първо ти го каза, да гледате в една посока с този човек. Реално ти с партньора ти и с колегите ти прекарваш повече време, отколкото с гаджето. Нали? Толкова леко трябва да ви върви работата, че не да има трудности, да е лекота, защото ще имате много спорове, постоянно за стратегии, за проблеми и така нататък. И трябва да се разбирате много добре. Оттам тръгваш. След това гледаш на ценностно ниво дали
си подхождате? Какво означава на ценностно ниво да си подхождате? Като се случи нещо, дали бихте реагирали еднакво? Това е, да имаме общи ценности. И оттам нататък вече конкретните умения, които ти трябват в тези хора. Така би ги подредил. Да гледате в една посока, ценности и вече конкретните умения. Много пъти ще срещаш хора, които имат първото и второто, но нямат уменията. И това много често се случва. И просто ще помогнеш на тези хора да се изградят във времето. Едно и две имаш ли ги, тогава можеш да работиш с такъв човек. Едно или едното, или второто, ако го нямаш. Ако нямаш правилните ценности, той човек или не гледате в една същата посока, дори да има уменията, няма да стане. Благодаря. Може би във време за още един въпрос от публиката, ако има желаещи. Да, ето тук има отпред. Здравейте. Здрасти. Благодаря за всичко, което правите и в подкрепа на момчето, което не си търси гадже в дискотеките. Може би искам да обърнем внимание на валидирането на идеята, защото това е и вашия старт, нали, с вашата сестра и с нейните съученици. Идеи много. Пари, както казахте, има възможност сега, но според вас и още преди търсене на екип, трябва ли да се валидира идеята и по какъв начин, малко по-детайлно, или в хода на работа, за да не го мисли много, се валидира? Какъв е вашия съвет? Първо, според мен, задължително се валидира идеята. Би трябвало да има, всяка идея би трябвало да има много лесен, бърз начин да се тества. При мен беше с видеа, които записвам в скринкаст и ги пиша на Paint с мишката или с химикал. Тоест, в рамките на няколко часа правиш видео, го показваш на човек и му гледаш реакцията. След като направих първите видеа по химия, хванах самолета и прибрах се в България, отидох при бившата ми учителка по химия. Тя ме покани от тях, пихме кафе и пуснах видеото. Много страшна, такава гледа, защото много строга, обаче много готин човек и я наблюдавах как реагира. Видях обратна връзка от нея. След това тествах с ученици и когато вече след това създавах екип, търсих инвеститори, отиваш с тази обратна връзка, с тези първи резултати. Защото така или иначе, на всеки човек, на когото разказваш тази идея, ако нямаш някаква елементарна валидация, той това ще ти каже. Добре, дай да го видим това. Ще стане ли? Пробвай го, тествай го. Не е нужно да вложиш една година работа и 2 милиона лева, за да направиш перфектния продукт и тогава да го тестваш. Нещо бързо, лесно, което да покаже посоката. И след това на всеки ще е ясно, че може да стане много по-добро. А каква представителност на извадката се търси? Смисъл, трябва ли да го тестваме сред много хора? Или то във вашия случай продукта наистина се продава сам, но за други идеи... В началото се тества с малко хора. Търсиш точния човек, който смяташ, че ще го ползва това нещо. Намираш 10 души, които да са влюбени в това, което правиш. И оттам нататък ще има много повече. Много благодаря. Благодарим ти, Дарин, за тези откровения и ценни съвети. Можем да ти пожелаем един прекрасен завършек на деня на тук-там ивента. И надявам се да срещаш много нови запознанства, заинтересовани хора, може би нови членове на екипа на Уча се. Да, благодаря ти много. Ето тук, не знам дали се вижда на онлайн версията. Ако някой има интерес към всичките над 40 позиции, които имаме, Уча се наклона на кариери или направо ни пишете на JobSet. Уча се или във Facebook, навсякъде. Навсякъде ще ви отговорим. Благодаря ви, че сте тук. И всъщност това, че сте тук, е много голямо браво за това, защото много хора не са тук в момента. И след време, нали, знаете, хората, които се трудят много, излагат се в ситуации, в които могат да имат успех. Другите обикновено им казват, той е късметлия. Нали знаете? Пожелавам ви да ви казват, ето, този човек е късметлия, а вие сте си го изработили. Благодаря ви, че сте тук.